кукушка ме да няма пусне. Тя не е бебе. Нали? Здравей. О, слово високи. Здравей, Елисавета. Как си? Вижте, Маги и Марио днеска решиха. Аз не знаех. Аз си мисля, че преди някъде сме направили, но слава на Бога. Мисля, че после се сетих обаче, че не сте го правили. И като ми казахте, много ясно, че сме съгласни. Защото Бог е в съгласие това, което правим, да бъде угодно за Него. Амин? И вие днес решите да я представите пред Бога, но вижте, аз благодаря на Бог, че вие първо представихте вие живота си пред Него. Че първо направихте крачката, за да можете да приемете Словото Му, повеленията Му и това Слово и повеленията Му да предавате на малката Елисавета. Елисавета. Знаете ли, че Елисавета е име от Божието Слово и тя е сестра на Мария? Да. Мария майката на Исус? Да. Кой знае? Само ти? Да. Дайте слава на Бога. И аз благодаря на Бог наистина, че слушате Божествения глас. Слушайте го все още и повече, защото Той е приготвил живот в изобилие. Чухте днес. Не дейте да позволявате на плътските ви страсти и умът ви, който Бог иска да го промени. Не позволявайте на дявола да ви залъгва за нещо, което, примерно, на него не му харесва и влага във вашата молва и на вас да не ви харесва. Знаете ли какво не харесва дявола? Знаете ли какво не харесва? Да обичате. Той това е нещо, което не може да прави. И следващото нещо е да говори истината. Той не обича и не говори истината. Той е лъжец. Баща на лъжата. Но вярвам, че Исус Христос истината е в сърцата ви. И това дело, което днес извършвате, е за слава на Исус. И вярвам, че чрез тази крачка ще започне следващия етап за духовен живот. Приготви се за следващия етап, което вярвам, че и още неща, които ще правите за напред, което е другата крачка, за последващия етап. Не знам, мисля, че ме разбираш. Марио, ти разбираш ли? Дано да ме разберете. Духът на Господа е тук. И Той ви пророкува за благословение и дарби в живота ви. Дарби. Не само една, а няколко. Това вярвам, че вие като семейство и с целият ви дом, наистина Маги, с родителите ви, Марио, с вашите близки, плътски братя, сестри, вярвам, че днес ще слушате всички на Бога. Бъдете пример, бъдете светлина. Защото когато доведоха при Исус деца, за да могат да ги представят, тогава апостолите ги смъмриха. Но Исус казва, оставете на децата да дойдат при мен, защото на тях принадлежи небесното царство. Още едно, давайте да дойдете. Айде да. Добре, Киро, какво така смело, дигнете ръцете си, казвайте ми. Просто съм забравил сигурно аз. Извинявайте. Айде следващото семейство. Нека да ви слава на Бога. Верно Илията ми казва. Къде е Илия? Илия, свиткай ми, дигай ръце. Елате тук, момчета, я не се облягайте, не сте Еда там до пасторката. Тя ще ме изпитава по-добре. Дайте слава на Бога! Илия, простите ми, просто аз съм човек. И знам, че ще ме простите. Затова сега днеска ще се молиме, ще представим дечицата, как се казва малко? Цвети? Ще представим и Цвети, и Теди, и Елисавета пред нозете на Христос. Амин. И вярвам, че Той ще ги вземе в своята скут, ще ги прегърне. Но вижте, много е важно да поискате от Господ още мъдрост, разум, любов, за да се грижите подобаващо за вашите деца и да предавате божествените повеления на живота. Нека да вярвате, че Той ще ви научава вас, а това, което вас ви научава, да го предавате на тях. И ще имате още деца. И от децата си деца ще видите. Амин! Така че благославяме в името на Христос, ще извикам Андрей да се моли за тях. Айде, брат му. Даже да кажеш нещо. Благослови ги, брат мой, и да се помолим за тях заедно с църквата. Много обичам децата, Бог да ги благослови. Аз знам, че са дарени от Бога. Сте ми не само. Ами, ще се молим за тази кукла. Благословена и за тези принцеси тук, на това място. Аз ще представя, може да всички заедно, да се справим, да протегнем ръца, това е много важно. Ръцете ни да бъдат върху тях, за благословени мънички принцеси. Пасторе, помажи ги. Алелуя. Може ли да ги оставиш страна? Служете долу до него.
Халелуя! Благословено да бъде Твоето свято велико име. Боже мой, ето тези принцеси са в Твоите ръце. Те са предоставени в Твоите ръце. Молим Те Ти да ги пазиш. Когато ние имаме опора на Тебе и Те молим, Господи, молим Те, Боже мой, в тези млади години, като децата са представени пред Тебе, дар от Тебе. Дар от Тебе, Боже мой, Ти да ги пазиш, да ги закриляш, Тате, да ги закриляш, Боже мой, от болести, от лукавия. Молим Те, Боже мой, да ги с дарба, още като малки, Ти си приготвил добър живот за тях. Молим Те, Исусе, благословени са от Тебе, дар от Тебе, приготвил си пътища, за които те да извървят. Благодаря Ти, Боже, за моя брат и за майката. Благослови ги, Боже мой. Нека да Ти служат с дух и истина. Никога да не Те забравят, защото това е дарът, който Ти им даде. Те поискаха от Тебе и Ти им даде. Те похлопаха на Твоята врата. Искаха росва и Ти ги благослови. И те сега представят тези ангели пред Тебе. И ние Те умоляваме Ти да ги пазиш, да ги закриляш. Благословено да бъде Твоето свято име. И благословено да бъде това прекрасно семейство. И да Ти служат с дух и истина винаги до краят на живота си. В името на Исус. Амин. Обръщам се, Боже мой, към Елисавета. Боже святи, Ти казваш, оставете децата да дойдат при мен. Толкова спочи да отдаде на тези деца. И аз съм готов да клекна пред ножете им. Да клекна да бъда по-малък от тези деца. Така че, Боже мой, гордостта ми е от Бога. И аз искам да бъда по-снишен от това малко дете. Елисавета е някое друго име. Елисавета е благословена майка. И нека Елисавета да бъде избрана от Тебе. И нека тези носе да вървят, тези ръце, да дигнат святи ръце. И тази уста, и тези очи да ходят за Теб, да говорят за Теб. Молим Те, Боже, благослови ги. Елисавета да бъде работник силно за Тебе. Благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти. Всяко едно дете Ти казваш, оставете децата да дойдат при мене, защото небесното царство принадлежи на тях. Това е благословение, който си дам на моя брат и на моята сестра. Нека моят брат да бъде силен и смел. Докато има молитвен дом, докато има служение да каже, моят баща ме чака, защото той поиска, той почука на Твоята врата. Той почука на Твоята врата, той поиска от Тебе. Той каза, искам и Ти му даде. Моля Те Ти да го благословиш, моля Те за нейната съпруга. Благослови ги тъй много силно. С дарбите си, който си приготвил за нея и за него. Да се слушат с дух и истина. Моля Те сега за моята сестра. Сега, Святи Душе, Ти дойдеш върху нея и върху моя брат. Излей духът Ти върху нея. Излей духът Ти върху нея. Излей духът Ти върху нея. Ти си моя Бог. Ти можеш. Святи Душе, Ти докосваш. Святи Душе, Ти докосваш. Точно сега усещам си Тате. Благодаря Ти, че Ти докосваш. Благодаря Ти, че Ти изплуваш сърцето й. Благодаря Ти. Ора баба ширана камара дара баба сото. Благодаря Ти. Благодаря Ти. Благодаря Ти. Исус, Ти си тук. Ти си тук и докосваш. И изцеляваш. Ти докосваш. Ти помазваш. Ора баба шира камара дара баба сото.